Какво? Какво направи, бе? А, аз ли съм тук? Ще има се, какво направи, бе? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където ще играем едно невероятно ниво, което е високотехнологично. Преди да започнем обаче, разбира се, ако желаете още от тази поредица, не забравяйте да щубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, защото знаете колко много мъчим монстъра и колко много му се молим, за да дойде изобщо за такъв епизод. Така че пръснете тежко лайк бутона, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще започнем с Minecraft пакта, като ще си довършим банката. Знаете, направихме мега добрия сейф. Не точно сейф, но днес се надявам да завърша абсолютно цялата банка и да започна да печеля от нея. Освен това, утре ще правим раздаване в Instagram профила ми, така че ако не сте ме последвали, може да го направите. И тук ще някой влезе при мен. Майко мила. Напускай, бе! Похитител гаден, не те познавам. А сега ви оставам с клипа и ви пожелавам приятно гледане. Мале, бях забрал как ти изглежда героя чак. Отиваме в големия град днеска. За 16 дена няма как да ме забравиш, се притисни. Какво е това модерно нещо, е? Нямам никаква представа. Не знам, но това са... Оригинално ниво е. Така че... Виж, е тука монстър, е, трябва да сложиш капсулата тука. Не ми пука, бомбардирам. Ама как бар! Гръмни. Еми... Не гръмна. Е, тука ще добавя ефект как гърми, не бой се. Така. Караме тази капсула тука. И... О, някой ще бъде тесто зайче. Аз. Някой трябва да натисне бутон отстрани. А! Майко! Аз натидох! Ръчка! И топки! Фокса си остана там. Аз взимам си розовата. И аз всеки да си избере топчица. Аз имам бялата. Ти си с бялата, предполагам. Монстър е, дай ми розовото, искам азистията. Да, скарай се, не ми пари. Ей, ще играем боулинг, бе! Ще играем боулинг, стой, аз съм първи! Стой, че си изпусах розовото. Айде, стрелям! Ама аз не го бях заредил! Мамка му! Прецаках се! Не! Чакай, аз трябва да ти го зареда. И ти трябва да го сложиш от... Стой, не го пускай. Така. Е, не бе. Цели, бе. А, о, ама аз стигнах. Аз го направих. Я, пускай. Еба, скипото и аз искам да бия. Уии! А, чакай, то се зарежда в машината ли? О! Не, няма да... Е, как бе, чисто право? Да видим. Той е кегвата... Чакай, бе, виж, бе, Василе. То показва някакви стрелки, бе, чакай. Абе, то ние сме го направили, бе. Ние сме го минали, Василе. Опа! Нищо. Това на Фокс обаче беше перфектен страйк, между другото. Дали купи? Не оцели нито едно от уния глупости. О, центрофуга, ба. Може да лети. Трябва да я активираме обаче. О, тук има такова заслане. Аз за първи път разбирам, че Фокс има хума на Фокс, да. Така, жълто. Кой е тази? Чакай. Тук има някакъв мини па... А, виж, тя се мърда. А, тя трябва да се събра, да, тя се нарел си. Какво? Сега стана червено. Не, чай, я го дръпни. Тез банги. А, така, съберете ги по... Оп! Не, чай, някой трябва да се качи отгоре и просто това можем да го мърдаме. Целта е това най-високото да го мърднем е тука. Къде? Е тука. А, да, е там горе, виж горе капсулата. Чай са. Трябва да се качим по тия. Не. Да, качи се на това. Така, стой са, Фокс, това надясно. Трябва да ме вкарате помощ. Идвам. Чакайте, аз мога ли си го мърдам сам? Не. Стой! А така. Така, сега го върта. Приближете малко. А така. Качи се монстъра на това. Качвам се. Оп. А така, найс. Той направо го събори, бе, човек. И сега го путаме до края. Леле, притеснявам се. И сега трябва да вземеш капсулата. А така, ще я бутна с дупе. Бутни купчето. Добре, не мисля, че ще мога. А, мога. Оп, айде, пада. Така. Всякво време с това купче. Действахме го. Не знам за какво е това купче, ама... О, виж насам. Аха, там виждам купче. Зелено купче. А, трябва да ги слагам върху това. Стой. Носи го. Давай, слагай върху това тука бутон. О, това ни го е много яко. Да, вижте, трябва двете купчета да ги сложим върху тия неща. Да, готово. И... Не, вие не ме разбрахте, трябва да ги вкараме вътре в тези, това са като кутии за купчетата. На което съм в момента. Трябва да ги качите на релсите.
Не, тук трябва да са. Не бе, там има бутони, там има два бутона. А те ти видят тия бутони. Ааа, монстър е прав, монстър е прав. Да, някой да отиде с тялото си да го натисне бутона. А, момчета! Окс, натисни бутончето. Момчета! Да бе, да, сега ще... Окс, какво направи бе? А, я слез от бутона. О, чай, Васе, какво направи бе? Твърквам! Чай, ще тръпна. Тръпни... Майко. Чай. А, излязох. Имаме проблем. Това е да. Нещо, те да се върна едното. Ето, върнах го. Служи блокчето. Слагай го и го качвам. Дай, Фокс. Ай, кой е по наместването? Не бе, трябваше като хората, оле леко направи. Добре, то само се намести, готово. Ето. Така, едното е готово, давайте другото, аз ще го поема. Ще поема купчето. Чай, аз трябва да седа върху това, за стои отдолу. Какво стана, бе? Ама не. Що се дигна, да? Не Фокс, така се вдига. Давай. Да. Надолу. Ама, стига де. Остри го. Блъскам. А, така. Давай, оп. Ти си. Не мога да мине, бат. Дерес, трябва ми помощ от другата страна. А, влезе. Така. Добре. Дай, Фокс, дигай го. Заедно с монстра. Готово, точно пасна. Е, няма нужда да се качва, ще ви дам капсулата. Ще ритна, давайте. Роналдо, боц. Взявам. Тя пак къде падна? И сега с тия двете капсули ще активираме вътре перката. Да. Ага. И аз влизам вътре. Давайте, излитаме! Да. Уи, аз съм супермен. Ползвам силата. Майко, това е като в GTA в тунел. Леко само да не ме хванеш. Абе, аз съм толкова бавен, бе. Казвам ти, това е тайната база на Илон Мъск. Айде на парзалка. Майко! Червено. Хванах се. Ръце. Е, е лилалото за мен. Ей, ръчички, тези две. А монстра ми откъсна главата. Олигофрен. О! Вижте какво взехме! Какво си взел? А, направих нещо. Виж! Направих нещо. Аз вижте какво взех? Добър ден, Фокс. Трябва да стреляме на някъде. Как се стреля? Задържаш просто. Какво е задържаш? А, Мишеро! О, ето! Аха. Ето, дърнахме една! Оставете! Монстър, стигаме сива по главата, бе! Монстър е! Стреляй по Мишерата! Браво, целихме и та! Оп. По-натам. Има вятър. Ветро. Уцели го. Браво, бе. Найс. И сега? Там. Мой арбалет. Не. Е, това тука. А, там няма. Чакай, аз ще взема друг. Я бата, ударих се в нещо. Уцели го. Уцели го. Още едно уцелих. Браво, бе. Ето, бах. Е, бах ти доброто. Направихме го и това. Е там! Ами, тук има си имаше. Уцелих едната. Това е близко. Може да се добрата. Боц! Е, Васко е шибнал, е. Това се маха. Път за мене, я за тебе няма. Браво, монстъре. Мале, не знам, това ниво е бахте доброто. Как е направено. А, има някакъв ръчка. И пипам аз. Обичам да ги... А, монстъре, това можем да го двигнем, не знаеш. Да се качим, май. Дама на къде? Някой се качи отгоре. Понеже аз ще заспа всеки момент и не знам какво се случва, дайте превозете на мен, защото мисля, че се справя. Ето насам. От тук трябва да се качиш. Нещо. Виж, това се блъска. Да, много добре. Тук може да се качиш. Айде, Фоксимус. Да. Дигай, бате. Не, няма баре. Добре. Какво правите? Еми, не знам. Даваме се. Ох, Фокс, качи си ти. Не, че... О. Как? Леле! Питай се да съборя Васил. Аз го направих! Не бойте се! Айде, Фокс. Get cut. Абе, защо? Аз се прецакам. Май трябваше просто да вдигнем това чай, монстра. Айде, какво, Фокс? Тук има някакво идея. Розово? Сега какво ще направя? Оп. И сега ще видим къде ще ме пусна. А! А, оп, не! Гледи надолу. Не! Надолу. Ева където скочи. Че, къде скочи, не знам. Ами... Фокс, Таръчка, какво ще направи? Гледайте какво ще направи? Не виждам. А сега? На специфично място. О, о, нещо се мърда, гигантско нещо. Ми не знам какво, обаче... Его бай, монстр. Фокс, довери ми се. Ох, абе, то някакъв кран падна насам. Не се дръж за мен. Дай ми да те хвана, довери ми се. Ще защо слязох? Браво на мен. Монстъра ще ме хвърлиш, аз бягам. Къй има наркоман. Убият с помощ. Аз съм Дарт Мол.
Фокс, трябва да се качиш горе и да бягаш надясно. Трудно. Надясно, бързо! Не мога. Помощ! Помощ! Не, монстре, пусти ме натам, натам, монстре! Монстре! Ще те пребия! Ще те пребия! Качвай се бързо! Надясно! Не бе! Пусти ме крака! То, мизерник! Не! Помощ! На мен не ми трябва помощ! Речка! Те е дръпна ли? Не! Помоги на Фокса! Ама той е такъв? Ето го, стой! Стой, чакай, чакай, чакай Фокса! Ти бе, му помагаш! Не бе! Монстра ще ме изгон! Падна! Той падна! Дърпам ръчката! Аз паднах! Не бе, човек! Дърпай! Не дърпай! О, да, дърпам! Не можеш! Има червен бутон. Знаеш какво се прави червен? Не! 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 Фокс, богом! Айде, асансьора! Чакай! Това е асансьор! Защо? Еми, монстър е гаден! Не, тоже ме фърли! Не! Та пак не взехме чекпоинта! Добре, че се връща. Няма да коментирам. Фокс, бързо качи се! Само аз ли се... Чакай! Идвам, защото пак тръгна. Не бе, не бе, не бе! Няма да коментирам. Точно се качих! Виждам къде е финала! О! Трябва ми издърпаш. Няма да е лошо ми помогнеш. Главата. Браво, Чиле. Аз летя. А! Кой го измисля това? Добре, хварах се! Горе съм! Ето ми сейф! Да, помогни! Няма сейф? Искам да видя сейфа. Сейф. А, сейфче. Okay. Айде, мятам се. Дайте баскетбол, давайте баскетбол! Това ще бъде брутално. Така, слагаме. И сега? Сещам го. Сцена. Да, тази рухтера ние да влезем вътре. А да е то баскетбол, бъде. А! А! Кош! Не успях. Оранжево за два и турбото. Давайте, давайте, давайте. Добре, сега как се прави? Ами хващаш топката и заставаш на той. Или по-скоро само топката ще оставиш. Добре, айде си подрете, да се редуваме. Не бе, просто хвърляйте. Ама не, добре, не, то ако... Ако па... Васе, гледай, вкарвам. Я! Давай! Хайде, хайде, хайде! Хаме, хаме! Ей, монстър го направи! Монстър го направи! Браво, бе! Чек, какво направи? Среда. Уаа, то само един кош и трябваше да се вкара. Браво, монстър е! Лети, лети! Лети, лети! Кат някакви трупове сме. Мале! Вей, вей! Кат ти ни изпрати това на другия край на света, бе, човек! Не, не, монстър е, моля ти се! Монстър е, моля ти се! Дей! Монстър е, не! Не, не сме! Какъв е камер? О! Какво е това? Шахта, Фокс, трябва да я дръпнеш. Дали? Пробвах се, не стана. А, трябва да се качиш върху. Може да има паркур отгоре, бе, човек. Паркур! А, гад! Ларва мръсна, разкари се от мен. Имаме идея да я бутнем. А, тя съм скличнах заради теб, мерси. Паднах. Няма да коментирам. Искам да ми е забавно. Махни се от тук. Гад! Ръката ми! Паркинсон! Фокс, подай ми го! Подай си го сам. О, аз се качвам! Не! Подай ми ръка! Идвам! Не! Не! Shadowfall! И къде трябва да отида? Имам идея, Фокси. Някой от другите си. Ай, тук ще трябва да си изстреляш. Да, видях. Ай, там има симбутон. Аз го видях къде е. Спок, сега ще го направя. Той е можело да отиде в средата, аз съм да, мога. Да, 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 да. Ей, сега ще го направя, не бой се. А, моля? О-оу, страх ме. Страх ме. Бацки, не мога би, батко, много ми е зле. Не мога. Ето. Абе, абе, аз забравих, че мога да читвам. Здрасти, се. Да, монстре, знаем, че можеш да читваш. Я да си го читам. Аааа, това тук е трамплин. Васе! Хелло! Еми аз излетях вече. Не подадеш ръка. Горе съм! Фокс, подай ми ръка. А, е, той секли. Еми маха. Оп. Да, монстъра го домързя. Аз ще го направя. Има тук нещо необичайно. Още един боулинг. Васе, му се пуснеш. Хелло! Така. Аз тук трябва да ви сипа боулинг топките, така ли? Сигурно. Еми, тук има много боулинг топки. Аз съм... Тарзан? Ето, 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 ето. Минавайте, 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 минавайте. Изкара ги всички. Минав. Мърдан. А това няма ли как да го изкарам напълно, за да...
Всички. Не пречи друг път. Опа, топки. Чакайте. А, ето така. Аз имам розов. Добре, направо го взех. Че да ги сложим като хубаво, както си трябва. Окей, хвърлям. Остана. Та се ударихте с чука. Дай, Фокс! Дай розовката. Остави, не, махни се оттам, махни се. Монстър, махни се. Стой. Аре, че ще страйте, бе! Айде, давай ти, бате. Бум. Розовката, бум. Розовката. Не, мой рейтинг. Имам идея, стой. Я ме изстреляй, пак прой. Не може, не може да минеш ти през това. При страйка съм. А, да, той е там. Къде бе, аз не го виждам. Е там, е там. Къде бе, човек? Наца, е там, виж го черното нещо. Къде се разлиза? Ама слез, дой ги бутни, бе! Слез и бутни. Не мога, има стена невидима. Жалко. Предвидили са го за такива като тебе. Фокс, едната топка дори... Не трябва да имаме две топки. Има хубав цилиндър, в който ще да вляза. Ето! Успяхме. Ето! Айде! Ази... Направих го! Уата! А, това е тунел, аз влиза в него. Чао. Ти не си чао. Читал нищо, то си има стълби. Монстър е. Хайде, да. Име за какво се катери пълно отгоре. Ти си олигофрен. Буквално си има стълбички за нагоре. Аз си те потията. Да. Опа. Само гей, за да не минеш мора, ти си изчакай ни. Как? Има някакви неща. Давай, Фокс, аз айде. Аз са дронове. Аз се хванем за дрончето. Изчакай ни и да не изпустим нещо. Ще покажа какво ще изпуснеш. Фокс. Аз почти съм горе. Леле, толкова ли ми е голяма главата? Помощ. Оп. Айде. Един дрон. Помага, намерих най-якия дрон. Поза мен е това. Още нагоре. Ау. Къде сте, бе? А, трябва да излезем, трябва да излезем, Фокс. Щупих дрона. Браво. А, в дупката, в дупката. Предполагам. Това дупка. А. Не. Не, не тази дупка. Правите, трябва да вземете дрон. Къде сте? Чакай, бе. А, ето дупка. Как се вземат това нещо? А! А, червеното. Как се лети с този дрон? О, трябва да се лети, трябва да подскочиш. Той глайдва, не мога да лети. А, Фокс, падам. Фокс! Аз стоям тук на някакво място. Фокс, виж ме къде са. Не знам, аз стигнах до някакво място. Не знам дали тук трябва. Аз стоям до място, което мога ми стреля нагоре. Вижте ме. Погледнете! Къде трябва да отидем? Ялате при мен. А, о, видях го! Щупих нещо! Видях къде трябва да отидем, хора. А, аз щупих нещо и тока спря. Аз отивам до една червена врата. Нямам идея какво станал. Сейф? Някой от вас ме огледа къде се намирам. Защото тук стана нещо. Ей, вижте, трябва да активираме финиша с тия дронове! Финиша се състои от... Виждам точно какво трябва да се направи. Аз щупих едното вече. А това трябва да се щупи? А, аз го щупих! Готово! Останаха синьото или лавото, а и розовото. Има нещо интересно. Намерих истър ек. О, what? Какъв то дон? Елате при мен. Не знам къде си, за да го намерим. Хора, елате при мен, намерих нещо интересно. Тоя дрон обаче няма как да се върна, освен ако да паднем. Я? Ми ще паднат. Влез. Моля, вляза с дрона. Не мога. Не. Не. Кво е това? What? Дръпни ръчната. Айде, ти си. Пада по се честа. Оу! Ча, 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 ча! Джингири, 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 джи. Майко мила, дискотека. Открихме скрита дискотека. Танцувай, Фокс. Чакай, мам. А, те затова не се направи да се отваря вратата, да не си взем топка. Да. И директно с дрона, Фокс. Директно го чупи с дрона, не слизай от него. Що? Аз директно слязох. Добре, айде, аз ще слязам. Че иначе... Така, чупя го. Готов! Кво стана? Сериозно отвори ли? Се. Аз не отваря. Отвори се изхода, който е emergency. Така, айде всички за един дрон. Или няма да успеем. Ами, може да успеем. Да, не тръгвай на никъде. Отвори се за мен. Аз се опитвам, че е за...
Обаче... Ой бе. Оп, едната буза, айде и другата. Къде има най-близо, Дене? Герите, къде има най-близо, такова да ни стреля? Дясно на нас! Дясно! Боксва, за моя гъс... Дясно бе, дясно бе! Ето го бе. Дясно на нас е! Не, това не аз стигнем, това трябва дясно да ни стреля първо. Или не, не знам. Би трябвало това отдясно. Давай да не стреля. Ние решаваме на къде Васил да ходи. А вижте, тука зад нас има бе хора. Аз си контролирам са дрона. Много сме тежки. Дали? Спейзва се. Еми тежки сме като гледам. Към финиша. Към на майка. Я гери колко сте нагли. Айде, чакам. Наблизам ли? Не. Кацам. Айде за ръчичка, елате. Айде за дрона, всички вас заказа. А добра, айде за монстъра, с дрона. Айде да го саботираме. Няма такова нещо, не мога да се. Ей, даде ми ачивмент! Найс! Тъпа игра, левка. Чао. Що бе, на мене ми хареса адски много нивото. До тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се нивото да ви е харесало, защото на мен лично ми хареса адски много. Ако е така, искате още подобни нива, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!